Преполовихме вече рундовете в матча. Време за част номер 7. В края на 6-та част беше една много рязка, мощна атака на Коврат Пулев, с която изненада съперника си. Няколко много тежки удари успя да му нанесе. Добре, още един път. Чудесна работа сега с този десен апъркът. Забоде го в тялото, точно там, където е, може би, чувствителното място. Далака, още един десен апъркът, точно изпълнен. И след това едно добро избягване на атаката на съперника, благодарение на сайдстепите си, които той ги умее. Няма смисъл и да прави нещо повече, освен странични крачки, с които да избегне атаката и да накара неговия съперник да увисне, т.е. да бъде удобен. Ето още един път. Да. Струва ми се, че тактически подхожда много хитро Коврат. Вече в тези рундове вкарва доста по-сериозен интензитет в ударите си. Много повече отрова има в ръкавиците му. Именно, започна го и в предишния рунд. Имаше 2-3 такива остри акции. Да. Дясно кроше, сега ляво, един прав удар в тялото. Почва да търпи все повече и повече удари в главата, които украинецът. Чудесен апъркът. Страхотен апъркът сега и то апъркът фръкна сякаш главата на Шевазицки назад. Благодарение на точно изпълнения лев апъркът към неговата брада. Тежък удар в тялото, пласира украинеца. Нямаше голяма засилка за тези удари сега към Коврат Пулев. И отново ляв прав на нашия. Още няколко и дясно кроше. Аз мисля, че ако е доста последователен с тези десни удари с дясната си ръка, било кроше или десен прав, по-лека той ще умори своя съперник. Умора настъпва и след понасяне на сериозни удари. Особено в тялото. Опита един удар в черния дроб Шевадзуцки. До никъде не го докара и сега е нашия на ход да атакува. Наведе се на няколко пъти украинеца. Рискуваше доста с тази своя маневра. Последни секунди на рунда. Едно ляво кроше на Шевадзуцки. Сега е ред на... Приключи седмия рунд. Интересно ще да чуем какви инструкции ще получи Коврата след това, което видяхме в частта. Виждаме най-интересните мигове от седмия рунд. Ето го, този епизод, в който на няколко пъти се наведе Шевазуцки, но не беше оцелен както трябва от Коврат. Интересно обяснение дава Коврат Пулев за причините да покани и да работи с американски треньор, който всъщност е бил много кратко време боксер. След това е решил, че трябва да стане треньор. Той каза, че просто той е много интелигентен и търси модерни методи за подготовка. Това изгледа, че се е харесало на двамата брата Пулеви, за да привлечат американец да ги готви. Макар че има и доста български треньори, които са с сериозни задълбочени познания. Коврат тръгва вече на откровен бой. Приключи май с фазата на надлъгването на съперника. Всеки един от ударите му вече започва да е с замах като за опит за нокаут. Което се харесва на публиката, разбира се, но крие и обратната страна прекалено бързо да се измори. Разбира се, той си е преценил много добре на какво ниво е неговата подготовка и издръжливост.
Последният матч на украинеца бе преди около един месец, което ни кара да предполагаме, че е в добра физическа форма. Той не би се съгласил да играе с Пулев, да се срещне с Пулев, ако не беше добре подготвен. Защото бокса, освен че е спорт, той е свързан и с доста голями опасности за здравето, стига ако не си добре подготвен. Аз не се съмнявам, че Кубрат е точно такъв, поне доколкото го познавам. Той е много редовен и дисциплиниран в подготовката. Предупреждение към Шевазуцки, че не слуша командите на арбитъра. Размина се левия прекът на Кубрат с целта. Но левия прав не. Прекът главата от Кубрат. Изтегля се сега назад. Малко повече движение с краката. Търси по-голяма дистанция. Нетипично е за боксери в тежка категория да се придвижва толкова добре с краката. Още от времето на Мохамед Али. От тогава можем да кажем, че може би Ленакс Луис беше малко по-динамичен, по-подвижен с краката. Но и нашият е чудесен пример за това, че и в тежка категория работата с крака е от особено значение. Това беше интересен удар на украинеца. О, това беше страхотно от страна на Кубрат. Дясната ръка. Още един път, ако го изтряска така, може и матча да приключи. Само дето приключи рунда преди това. Един удар, който беше достатъчен според мен за 10 точки от рунда за Кубрат. Без да броим нищо останало. Аз мисля, че такива удари от сега нататък до края на матча ще виждаме много често. Тези удари, които малко или много разклащат съперника. А това като че ли усети Пулев, че бързината на реакцията на украинеца не е същата, каквато беше в началото и може да си позволи и да отиде на по-близка дистанция, разбира се, той се оттегля веднага след това, за да не рискува допълнително. Нещо, което също навярно би трябвало да прави впечатление. В паузите между рундовете нашия стои изправен, слушайки инструкциите на своите треньори, докато неминуемо украинеца сяда на столчето, което му подготвят от неговия щаб. Не случайно и бившия съперник на този, който трябваше да бъде съперник на Кубрат Пулев, Чар, е тук в залата и той много добре следи тактиката, а и подготовката на нашия Кубрат, за да прави своите заключения за матча, който им предстои през все още не е уточнена локацията и точната дата на матча през септември, но е стигнато до съгласие, че матч ще има. И този матч ще бъде за титлата вече на WBA. Не вярвам Чар да се лиши от този шанс да се срещне, освен всичко друго, това, че той ще защитава своята титла, той ще спечели и добри пари. Така че в тежка категория това е от особено значение. Дясната ръка, хубаво крушение на Кубрат. Изтегля се сега назад. Все по безпомощен ми се струва, че изглежда Шевазуцки. Получава сериозни удари без да реагира вече. Вяли са неговите удари. Той
посяга наистина, но това посягане няма нищо опасно вече. И за малко този апъркът беше много добре замислен, но неуспешно изпълнение. Наистина все по-тежко започва да диша Игор Шевадзуцки. Нашия изглежда далеч по-свеж в тези секунди. Да. Голяма е разликата между двамата по отношение на движението с краката. Тежат краката на Шевадзуцки. Един удар в тялото от украинеца. Сега ляв прав на Коврат, след което изтегляне своевременно. Тези усилия при всеки един удар на Шевадзуцки, те му отнемат част от енергията. И той след 2-3 такива акции има нужда от време за възстановяване. Как се размина само от дясното круше. На косъм от целта беше това дясно круше на Коврат. Докато нашия изглежда още свеж, все още на пръстите на краката се движи. Не му тъжат краката, докато другия вече стъпва на цели стъпала. И отново Коврат изправен, докато Игор Шевадзуцки седнал опрям във ъгъла. На забавен каданс, някои от най-добрите моменти от този рунд. А те, както виждаме, си бяха изцяло, айде не изцяло, но в огромна степен в полза на Коврат Пулев. Когато се мобилизира Коврат при това изпълнение на лев десен прав в главата, има сериозен акцент в втория удар и той несъмнено не се понася добре от Шевадзуцки. Още 3 рунда по програма в този матч. Замахна с дясната ръка Коврат, не оцели съперника си. Сега обаче го направи в тялото. Той сякаш се изплюща този удар, толкова плътно бе нанесен. Не изглежда поне отстрани толкова опасен с тази своя атака Шевадзуцки. Левия прав пак стига до главата му. Може и да не е със сила, но го държи на разстояние. Ляв, десен. Още един път десния бе добре подготвен. Но те костват и сили на Коврат и той след това трябва да спре за малко, за да почине. Изстрелва много силно своята дясна ръка и удари, които попадат точно в главата на Шевадзуцки. 2 удара под пояса от украинеца, стори ми се, че имаше. Много тежък е и солиден е Шевадзуцки. Не се разклаща от тези остри десни прави, които нанасяше Коврат. Последователно с десната ръка. Още един път десен прав директно. На няколко пъти съдийската инструкция не се съобразява с нея. Шевадзуцки много добре с лявата ръка. Лявото круше попадна. Още един десен апъркът директно в корема, в тялото на Шевадзуцки. Той самия иска да направи нещо подобно с отклон на страни и след това ляв апъркът, но неговите апъркъти нито един път до сега не попаднаха където трябва. Просто защото нашия е по-пъргав от съперника си и много бързо се оттегля назад.
Последни секунди на рунда. Междувременно още една забележка към Шевазлуцки. Опита да завре нашия въгъл, обаче освен териториалния натиск, както в футболните среди се изразяват хората, нищо не успя да постигне Шевазлуцки в тази ситуация. За да се избегнат всякакви спекулации в този матч за трофей, арбитрите край ринга връчват своите резултати от всеки един от рундовете своевременно, във всяка една пауза. Съдията, който е на ринга, за да не се появят каквито идеи помисли, че някой може да манипулира резултата след края. Всеки един от рундовете, оценката отива на съответното място веднага след него. Този съдия все пак е от друга класа в сравнение с този, който беше на Тервел в предишния матч. Просто се личи, че владее положението. Санкционира боксерите, когато... И нещо друго, говорим през цялото време. Да. Дали да продължат играта или да я спрат. Разбира се, когато командата е по-рязка за спиране на бокса, доста по-силно се чува. Но иначе, когато е близо до тях, той не спира да им казва, когато играта е чиста, да продължават. Добър удар в тялото. Отвръща със същото и Шевазлуцки. Тук беше издебнат в неподходящ момент. Допусна той да му бъде взета инициативата в последната акция. Той трябва да бъде боксерът, който води боя. Тук след команда стоп дойде този удар. Сега си ти на Ред Кобра. Ти трябва да бъдеш този. Посегна към черния дроп украинеца. Точно така, десен прав. Продължи в същия дух. Десен прав на Кубрат. Не директно само. Преди това трябва да има ляв прав. Сега е момента, да. Близкия бой добре се представи тук украинеца. И сега чудесно изпълнение с дясната ръка на Кубрат. Пак десен прав, разбира се. И отново. Добро дясно круше. Играта продължава. С лявата ръка два поредни удара на Кубрат Пулев. Видяхме преди това един силен апъркът, който пласира украинецът и след това усмивка озари лицето на Ами той нанесе попадение, което си беше значимо. Да. Разбира се. Това беше сериозен удар и не се дори разхвърти този. Сериозен удар и от Шевазлуцки обаче. Тежък боксер. Доволен от себе си в този рунд Шевазлуцки. Наистина, може би беше най-добрият рунд за украинеца от началото на матча този. И въпреки това накрая отнесе и той. Успя да пласира няколко чисти удари, които са останали със сигурност в съзнанието на тримата съдии около ринга. И въпреки това мисля си, че и този рунд бе спечелен от Кубрат. Или пък може би така субективно виждам нещата. Ясно е, че ние сме пристрастни в случая, но да.
Самото поведение на Шевазуцки след края на рунда беше красноречиво. Наистина той беше доволен от себе си от тези 3 минути. Добре, че последният удар, който успя да пласира, беше наистина разтърсващ. Тук съвсем близо до нас, че успяхме да видим точно какво е направил. Но въпреки това той си стоеше стабилно на краката, украинецът. Сега е надъхан украинеца следствие на този предпоследен рунд, в който се представи добре. Като казваме представи се добре, изобщо не можем да коментираме дали рунда е присъден в негова полза. Но последен рунд, в който трябва Кубрат да е доста внимателен от една страна и достатъчно агресивен. Не обича да рискува Кубрат и това е съвсем разбираемо. Все пак това е тежка категория. Нещата могат да се решат в рамките на 2 секунди. И предполагам, че и последния рунд, тези 3 минути, той ще подходи предпазливо. Ще тръгне доста агресивно, съвсем нормално Шевазуцки, защото осъзнава, че е много вероятно той да губи мача по точки. Да. Огромна е тази вероятност. Последни 3 минути, това е шанса за него. Нещо да обърне нещата в своя полза. Сега се размота бинта около дясната ръкавица на Кубрат. И трябва да бъде обработена екипировката му, така че да отговаря на стандартите. Много добре избяга от удара на Шевазуцки Кубрат. Айде и десен. Изтегли се назад и десен прав в главата Кобра. Браво! Точно това исках да видя. Още един десен прав. И пак десен прав. Издръжлив е украинеца. Здрава глава. Показва и добра издръжливост, чисто като подготовка. Като аеробна подготовка. Но по-умелия боец е нашия. По-рутинирания, по-опитния от двамата. Знае точно какво да направи, има си своята стратегия, чудесно. И това го прави в последния рунд. Още един път да подчертае своето превъзходство. Чудесна работа с левия прав в главата. Тук много интересен епизод се получи. Така както нахлуваше напред с главата Шевазуцки, така се нанизваше на левия ребрък на Кубрат. Още един път десен прав в главата. Просто твърде бавен е Шевазуцки, за да още един път тръгва същото. така неподготвен в атака. Да, тръгна Вабанк в последния рунд, но не постигна нищо. Действа. Кубрат пълно! О, можем да видим и нещо по-драматично. Не остана време за това. Не остана време за нокаут. Получи 3 тежки удари в 10 секунди преди да чуем последния гонг. Според мен тактически много добре премерено подходи Кубрат Пулев. Имаше моменти, в които откровенно си потърси нокаута, но без да рискува в финалните фази от матча. Така че ако не се получи, да не... Интелигентен боксер е, без да получава много удари. Кубрат Пулев, така както върват нещата, той може и до 50 годишна възраст, според мен, да се боксира, а пък може и повече. Джордж Форман, ако не се лъжа, беше на 56 години, когато спечели световната титла отново или я защити. Така че... Това беше някъде средата на 90-те години, може. Тогава да е все още активен на ринга. Кубрат, но
изцяло професионално подхожда, без да рискува, без да прави нещо по-екстравагантно, просто си върши работата с този ляв прав. Знае, професионалист е и знае какво трябва да направи, за да спечели матч. Този ляв прав може да ни изглежда на нас, че влиза изключително лесно, само дето, ако беше толкова лесно, то всеки един боксер ще е подготвен за него. Нали? Да. Има си майсторлък в цялата тази работа. Има си майсторлък, има това чувство за дистанция, което при него, както и при брат му, те са започнали твърде рано, е на лице. Това, което при някои боксери, които започват твърде късно, просто не може да бъде придобито, научено. Както във футбола, например, не можеш на 15 години вече да станеш добър футболист, ако тогава си е решил. Просто защото това чувство към топката го няма. След 12 рунда бокс, вярваме, че Коврат Пулев направи необходимото, абсолютно необходимото, за да се повенчае с победата в този мач, която би била 31 за него. Това не е случайно. Той иска да предизвика своя съперник за матча, който им предстои. Разбира се, Махмуд Чар. Той е ливанец по произход, но живее в Германия и е германски поданик всъщност. Ще е интересен този мач през септември. Залога със сигурност ще бъде много голям, но да не играем през ръка, защото все пак нека да чуем съдийското решение. Всичко може да се случи до септември. Има доста време до тогава. Дай Боже да сме здрави. Може по някой друг матч да бъде предложен на Коврат Пулев в тежка категория. Има глад за съперници. Впечатляваща боксова гала се получи. Българското участие няма как да не сме доволни. Слави Хараламбов спечели първия матч с нокаут. Кирил Русинов също победи. Даниел Асенов тръгна в своята професионална кариера с победа. Петър Драганов е и много красив нокаут. Успя да нанесе на съперника си от Венецуела. След това видяхме победа и за Тервел Пулев. И сега да видим дали Коврат Пулев печели този двубой. И тримата арбитри, 117 на 111. Единодушно решение. И новия международен шампион на WBA Коврат Пулев. 117 на 111 според всички арбитри. Може би ние с тебе сме били малко субективни, защото трима съдии дават 3 от рундовете обратно за украинеца. Аз не мога да си кажа, може би този деветия и предпоследния, може би беше по-равностоен. Така ги видяхме ние, но в края на кращата победата е на лице. И така, Димитър Тасев е до Коврат Пулев, нека да ги чуем. Здравейте, секунди след края на Коврат Пулев с интернационалният пояс на WBA. Коврат, комплименти за тази победа. Разкажи ни ти как видя матча. Противника не беше на моето ниво, но пък в крайна сметка е супер неудобен и се опита да направи всичко възможно, но трудно попадаха ударите му, макар че повече глави попадаха отколкото удари. Но това пак са удари. И под пояса удареше, ама няма проблеми, ние сме българи, не ни пречи нищо. Няколко хиляди души те подкрепят тази вечер в Арена София. Какво е твоето съобщение, което искаш да изпратиш към тях? Ами, това всичко за мен, аз съм казал винаги, това е любов и аз връщам с съответната любов, защото българите трябва да има още по-силен дух и да вярваме в себе си и по този начин да учим и децата си. Вярвайте, имайте самочувствие. България е рая. Искам да благодаря на всеки един от вас, че дойде тук и за